The Voice. Your Voice. Your Voice. С Дени. Ти искаш да се прибереш към хотела ти, но не говориш езика. Аз говоря много езици. Но не говориш този. Но не говориш този език. И сега твоята прекрасна приятелка вече е непозната. И с жестове, трябва да ти обясни как да си стигнеш до хотела. Да, ти трябва да обясниш само с жестове. Няма да те разбере. Трябва да я питам. Давай, питай я. Ми... Давай на английски, без това не разбирам. Хотел! Хотел? Окей, значи само направо. Добре. И пак направо. Ама ти не знаеш какво и помагаш да ти кажа къде да ходиш. Не бе, тя ми показва, аз се сверявам. А, сверяваш часовника. Наляво? Не, не, какво е ляво? Какво е ляво? Окей, на там? Мое ляво или твое ляво? Добре. В момента са еднакви. На. Имаш ли някоя любима дестинация? Примерно място, на което си ходила и много те кефи. В България ли? Което ти е най-на сърце? Еми в Свети Влас, всяко лято сме там и така. И какво правиш на Свети Влас? Ами с родителите ми там почиваме през лятото и така. Е, добре, ами вие момчета? Еми с Созопол, защото най-често ходя там. Има, да. Ма на купони или не си ли много малък? Е, не, смисъл с приятели ходим и не на дискотеки, ами просто... Викаш, просто се забавляваш. Добре, ами вие? Аз съм ходя в Гърция и да. Ехе, добре, добре. Аз ходя в Гърция, на остров Крит. Там имаме едни гърци приятели и много се забавляваме там. Ама до там плуваш ти или си хващаш някаква лодка, нещо? Ами, повечето пъти със самолет. Е, аз мислях, че ще кажеш, че ще преплуваш. Не мога да си затвориш куфъра. Пътуваш с тия самолети, дето куфража ти е... метър на метър. Как ще го затвориш този куфър? Трябва ми покажеш. Ами... Ето, аз ти го давам куфъра. Добре, ето, взимам куфъра. Да. Натъпвам всичко, е така. Добре. Сядам върху него. Е, трябва да седнеш, да. Добре, ето, сядам върху него. Сядаш върху куфъра. Така. И го затварям с всички ми възможности. Ама той е под тебе, къде сега пред тебе беше? Е, добре, е така, тогава го затварям отдолу. Е, добре, ами ти? Ти си с раница, да смениме малко. Давай, тази раница не мога да я затвориш. Трябва да се затвориш, защото иначе ще таксуват двойно, знаеш ги какво правят. Да, ами ще се опитам да не бутам всичко надолу и... Ама не ми обяснявай, трябва да ми покажеш. Ще се опитам да набутам всичко надолу. Добре. И просто с него той ще ми помогне да затвора. Той ще държи... Ама айде, той е тук при нас, не, трябва да помага. Стискаме раниците и накратко дърпам тук, да. И аз от тук дърпам. Добре. Въпросът на Ео. И приятели, в момента се намираме в дивата джунгла и получаваме следващият въпрос на Еон за този месец, който е: как си представяте видеотеката на бъдещето? Вашият отговор чакаме в Instagram профила на Viva.com. А знаете ли, че Еон е почти там и е най-голямата видеотека в България? Как така тук има пантери, бе? Къде са тия пантери? Your Voice. Your Voice. С Дени.